Основни сортове за Сухиндолския район са Гъмза, Мерло и Каберне, отгледани на площ от около 10 000 декара. Днешният винзавод води началото си от първата у нас и на Балкански полуостров кооперация Гъмза, основана през 1909 година от Марко Вучков. Винарска изва с капацитет над 10 милиона литра е разширена и модернизирана, в резултат на което е подобрена технологията за производство на високо качество вина. Приемателният пункт и лабораторията, гроздето и виното се изследват по всички показатели, отварящи на световните стандарти. Интересът към сухидолски вина непрекъснато расте. Все по-често достави от различни западни страни са гости на винзавода, което е израз на спечелено признание. Казват, че спаните различия на вино, което произвеждат. Ако е така, сухиндолци има какво си горят. Готови вина отпочиват около 20 дни в стоманени бетонни резервоари, с което се подават в цех за подлиране. Той разполага с 2 или с автоматични линии, чиято производителност съответно е 2000-2500 бутилки в час. Годишно тук излизат около 12 милиона бутилки вино. Почти цялата продукция, 93%, е за износ по второ направление. Съединени американски щати, Канада, Япония, Белгия, Холандия и Германия са постоянни клиенти. Около 60% от вина са предназначени за Англия. По данни на английската преса, сухиндолското вино Каберне Совиньон е било най-търсеното и продавано червено вино през 1989 година в Англия. В винзавода със съдействието на фирма Кока-Кола е построен цех за безалкохолни напитки. Всички процеси на нова италианска технологична линия са напълно автоматизирани. Производителността и е 4000 бутилки в час. Важно е да се знае, че суровините за напитките са плодове, местно производство, грозде, ябълки, череши, вишни и други. Само екстракта за Кока-Колата ще бъде носен. Музеят в винзавода показва развитието на лозарството и винарството от далечни времена до наши дни. Спазвайки световните стандарти и прилагайки най-модерни технологии за производство на висококачествени вина, днес износът се е увеличил 15 пъти в сравнение с 1976 година, когато е основан лозаро-винарския комплекс. Вината марка Зервестър е допълнително продължение на 6-8 месеца в специални дубови бъчви от Калифорния. В винзавода се намира и най-голяма дъбова бъчва в България с вместимост 21 347 литра. Най-големият на железобетонен резервоар, покрит с целинна устойчивост, построен по австрийски проект от български майстори, отглеждат така начините шушкащи вина. Тези стари опушени бутилки от началото на века имат непреходно колекционерска стойност.
Не само трудолюбието е постоянен спът на живот на сухидолци. Гнет на Лозар Трифон Зарезан е най-шумият, най-жизнерадостният, най-веселият и колоритен празник. Нада има до място в България, където с такова желание да го очакват, така богато го празнуват. Труд, красота, изобилие. Това е девизът на празник, наситен с аромата на много шеги, закачливи реплики и остроумни плакати, отразяващи пулса на времето, в което живеем. Съхранили традиции и слава на миналото, живеещи с проблемите и трудности на съвремието, Сухиндол се уверено бъдат към пътища. Стъпили здраво върху земята, носещи бунтарския дух и егоизма в детите си, те са истински спани в своя роден край. Сухиндол е един малък български град с трудолюбиви, честни и добри хора.